तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे चातिक की नियाई विकाना उतरा शांत न आवा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Сега преминаваме през едно уникално време на преход и много от вас може да не се чувстват добре, тъй като новите енергии, които идват, са с много по-висока чистота от старите и много от вас може да се чувстват смачкани, защото самата енергия принудително пречиства всички. И това смачкване, което усещате, това е когато негативната енергия, която имате, негативните програми, просто насилствено се смъкват от вас и вашите структури и излизат насилствено от вашите енергополета. Сега минаваме през един период на коридор от затъмнения и този период ще бъде ключов, защото ще се сменят полюсите на самата енергия и съответно ще има големи положителни промени на Земята, като не се страхувайте от обстановката. Сега в момента протича така една доста стабилна енергийна битка и при смяната на самата енергия на Земята, тя ще покачва все повече и повече своята енергийна чистота и постепенно тези, които се занимават с лоши неща, няма да могат да си осъществяват плановете, тъй като няма да имат енергия за това. И ние също ще направим сега едно дълбоко изчистване с този ритуал, през който ще ни помогне да преминем през затъмненията, през този коридор и да преживеем трансформацията по най-лекия начин, като това време в положителен аспект е много полезно, защото ни дава възможност по най-бързият и сигурен начин да си пренапишем историята, да излезем на едно ново ниво и да се освободим от нещастия, проблеми, травми, бедност и други неприятни, негативни състояния, които имаме. Така че ние сега в момента имаме честта да участваме в уникално време, в уникален експеримент, така да се каже, на висшите сили, в които ние доброволно участваме и сменяме просто системата. И изграждаме новия свят на Златния век, където нашата Вселена, нашата планета специално минава вече в божествените нива и демоничното начало ще изчезне постепенно изцяло от нашето измерение, като постепенно ще се затворят изцяло порталите към нисшите светове. И със всеки изминал ден човечеството ще се събужда и доброто ще побеждава. Тъй като няма изначално лоша душа, просто има заразени души от астрални, ментални и други паразити. И сега ние ще направим този ритуал с уникален алтар, с уникални подаръци, благодарение на вас, както и с уникален пръстен на моята ръка. И всичко това е подарък от вас, от учениците на Валкирия, както и на членовете на канала. Благодаря на всички за подаръците, за подкрепата, за доверието. Толкова много подаръци получих, имаме толкова богат алтар, че всеки нов ритуал ще бъде с нов уникален аранжимент. И ще бъде красиво, благодарение на вас. Благодаря на всички за пожеланията, за уважението, за доверието. Благодаря ви, че ви има. Обичам ви. И сега нека се потопим
в потоците от положителна енергия, които висшите сили са приготвили за нас. Благодаря, благодаря, благодаря. Възстановявам за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, връзката с Твореца и почистваме и възстановяваме енергиите и примахваме всички блокировки на чистките и всички защити, които пречат да се почистим. Примахваме отвороти от Целителя, откати на Целителя и активираме помощта на Целителя. Примахваме всички магически войни, битки, атаки, сражения и нападения и примахваме всевъзможно закритие на женски, мъжки сили, способности. Крадници на мъжка и женска сила примахваме и използване на силата и способностите без ведома и съгласие примахваме. Активираме и почистваме женската енергия. Активираме и почистваме мъжката енергия. Защити активираме. Примахваме пробои и сваляне на защити, както и внедрение на негативни програми, същества и структури в енергополето. Примахваме закритие на пътища и дороги и всевъзможни порчи на жизнените пътища, както и помехи, препятствия, клопки, лабиринти, тупики и изчистваме енергията, като отваряме всички жизнени пътища и ги почистваме и активираме защити. Примахваме порча на лъжа и на измама, печати на предателства, змии и спрутове, отворот от социума, отворот към социума. Зависти, завистници примахваме, клеветници, пътищата на колдуните, черните магови практици на всевъзможни врагове затваряме, замразяваме техните действия и ги предаваме на Висшия съд. Благодаря! Енергията от лъжи, предателства почистваме и активираме защитите срещу подобни въздействия. Примахме венец на безбрачие, порча на отношения, порча от семейния очаг и негатива примахваме и блокировки на отношенията примахваме. Движение, ръст в отношенията активираме, енергията на отношенията почистваме, защити активираме. Отслабление на волята примахваме, робски кръстови печати примахваме, затъмнение и причупване на волята примахваме, окови и вериги примахваме, виретничество и путове примахваме, паякова порча, паяци и пайжина примахваме, непрогляди и почистваме манипура и астралното тяло и ги съединяваме. Защитите възстановяваме. Подклади, крадници примахваме, въздействие чрез осте предмети примахваме, предмети и снимки почистваме, пространството почистваме, защитите на личното пространство активираме. Порча от всевъзможни предмети примахваме, неудачата си заминава, мороки, уморочки примахваме, черна магия примахваме, подселение на същества и зли духове примахваме, вампири и вампиризъм примахваме, защитите на черни примахваме, защити на черни, сиви и рептилии примахваме, съществата от нисшия астрал примахваме, портали на нисшия астрал закриваме, енергията от съществата почистваме, защити активираме, матрицата на главата възстановяваме, успех и удача активираме, творчество и женска сила активираме и колелото на съдбата активираме и го завъртаме в правилната за вас посока. Точка на сборки на енергията възстановяваме и активираме и хармонизираме. Енергията на кундалини почистваме, активираме и възстановяваме и хармонизираме. Енергията и защитите почистваме и възстановяваме, връзката дух, душа и тяло възстановяваме. Трансформираме негативната енергия в любов, мъдрост и сила. Трансмутираме всичката негативна карма в любов, мъдрост и сила. Примахваме дявол, сатана, бисове, сущи и всевъзможни дяволски структури. Въздействие на нижния астрал примахваме, змии, спрутове и изчистваме централния канал от зли духове и всевъзможни подселенци. Привязки, подключени на нижния астрал примахваме, окови, цепи
На нисшия астрал примахваме пробои и прориви, в енергополето примахваме, порталите на нисшия астрал затваряме, централния канал почистваме и възстановяваме. Енергия от нисшия астрал почистваме и активираме защитата на централния канал. Изтощение на сила и енергия примахваме и всевъзможни блокировки от силата и енергията примахваме. Възстановяваме и активираме силата, примахваме кражба и стяги на силата, печати на бедности на силата, изгаряне и изчерпване на енергията примахваме, крадници на силата примахваме, подселение на същества върху силата примахваме и силата почистваме. Защитите на силата активираме. Удържимост и мани примахваме, обсебване примахваме, подчин и подчинение примахваме, обсебване примахваме, волтови инволтирване примахваме и магия вудо примахваме. От ефирното тяло примахваме всевъзможни негативни въздействия, подавление на воля, астралния двойник почистваме, астралното тяло почистваме, защити възстановяваме. Изчистваме от анахата и сърцето негатив, подселение негативни същества, същности, духове, переклади на болести, переклади на негативна карма примахваме, сброс на кармически програми, сброс на карма от рода примахваме, въздействие чрез сън примахваме, порча на бездействие примахваме, кармическото тяло почистваме, защитите възстановяваме. Сглази, уроки и проклятия примахваме, стяги, внедрени на негативни програми примахваме, подклади всевъзможни примахваме, почистваме предмети, снимки, име, рождена дата. Натална карта почистваме от негатив и порчи на натална карта. Изчистваме обкръжението, пространството и активираме защитите. Печати на самота примахваме, брояча на обиди обнуляваме, магически войни, атаки закриваме, ложни контракти и договори разторгваме, въздействия на отношенията примахваме, кармически възли и печати примахваме, енергията от печати почистваме, защити активираме. Вътрешното зрение почистваме, активираме, тежки груз примахваме, кучешки поддел примахваме, кучешки нашийник и привязка примахваме, обратен ход на колелото примахваме, активираме, падането на замките, на блокировките от вашите енергоструктури, както и всичко, което пречи да си почистите и да се освободите. Примахваме блокировки, закълцовки от висшите сили, които са поставени наказателно, за да не можете да си почистите. И тук се разглеждат само хората, които заслужават. Такива, които продължават да творят мизери, не могат да си почистят. За да си почистите от блокировките на висшите сили, трябва да се поправите. Запомнете това нещо. Активирам при разглеждането на всички провинения, които имаме. Молим висшите сили за прошка. И сега е момента, в който да обещаете, че ще бъдете добри, да се помолите за просветление, за благополучие, за благословия. И разрешение да движите напред и да бъдете щастливи в този живот. Като вие сте тук на поправка и висшите сили виждат това. Точка сборки на енергията възстановяваме. Енергията и защитите почистваме и възстановяваме връзката дух, душа и тяло. Възстановяваме, трансформираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост и сила. Трансмутираме всичката негативна карма в любов, мъдрост и сила. Активираме щастливите и хармонични отношения. Примахваме печати на родови порчи, проклятия. Родови замки от жизнените пътища и дороги примахваме. Изброс на карма от рода и деятелност и жизнени пътища примахваме. Ограничения и рамки примахваме. Препятствия и помехи примахваме. Бисове и сущи с дорогите примахваме. Дявола примахваме. И въздействие на нижния астрал с пътищата примахваме. Жизнените пътища почистваме, защити активираме. Нови възможности активираме, примахваме порча на самота, проклятие на самота, чувство на самота и неразбиране. Възстановяваме радостта,
Крадници на време примахваме, връщаме времето. Порча на старост и провисналост и смачканост примахваме. Порча на красотата примахваме. Порча на задебелина, порча за прекомерна слабост примахваме. Примахваме от физическото тяло старостта, гените на старостта и на смъртта и болестите. Здравето възстановяваме. Физическото тяло почистваме, защити възстановяваме. Възстановяваме и връщаме вкуста и радостта от живота. Примахваме почини от сърцето, блокировки на емоциите примахваме, отвороти примахваме. Игли, кърпици, ножове и всевъзможни остри предмети примахваме. Подклади на остри предмети примахваме, въздействие на кармата примахваме, подмяна на съдба, на живот, на душа, на семейство, на отношения, на партньор примахваме, передклади на кармични програми примахваме, сброс на негативни програми примахваме, кармическото тяло почистваме, защити възстановяваме, помощ и поддръжката на висшите сили възстановяваме, осъзнатост активираме. Разбиране на знаците на висшите сили активираме. Тежка съдба, тежка ноша примахваме. Робски кръстове и печати, карма на рода. Изброс на обратките от рода примахваме. Негатив от рода примахваме. Енергията от тежести почистваме. Защити активираме. Прориви, легкост активираме. Ритуалите и негативните обради примахваме. И всевъзможните почини. Привязки, подвязки примахваме, защити от черните и гробишни, примахваме защити от нисшия астрал, примахваме защити от негативни ритуали, примахваме. Енергия от негативните защити почистваме, защити от черни въздействия активираме. Пространството почистваме, защита на целителя активираме, защита на бойния маг активираме, защитата на Валкирия активираме, защитата на Висшия маг и целител активираме, защитата на стихиите активираме, защитата на висшите сили активираме, родовата защита активираме, егрегориалната защита активираме, защитата на закона активираме. Муладхара е физическото тяло, изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Даровете на висшите сили в Муладхара активираме. Сватхистан, ефирното тяло, почистваме, възстановяваме, съединяваме. Черупките от мъртви примахваме, привязки към мъртви примахваме, провороти към мъртви примахваме. Печати, метки, некромантия примахваме, некропривязки примахваме, неупокоени примахваме. Крадници чрез некромантия примахваме, пути спокойник примахваме, вежди предмети от покойник примахваме, порталите към мъртвите затваряме, енергията от некромантия изчистваме и възстановяваме, защити поставяме, манипура астралното тяло, изчистваме, възстановяваме, съединяваме, трансформираме енергията на краха и разрушение Кали в енергия, проявление и процветание Калама. Творческата енергия активираме. Вишутка и кармическото тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Негативната карма примахваме, кармически дългове и възли примахваме, кармически привязки примахваме, переклади на негативна карма примахваме, внедрение на кармически негатив примахваме, енергията от кармически негатив изчистваме и възстановяваме, защити поставяме. Анж на интуитивното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, печати, метки на черна магия примахваме, въздействие чрез дяволи, бисове, сатана примахваме, ложни контракти разторгваме, сделки, договори, контракти с дявол, сатана или тъмни сили, зли духове разторгваме и анулираме, порталите затваряме. Пътищата на черните магове и колдуни към нас затваряме. Замразяваме всичките им действия и ги предаваме на висшите сили. Защита поставяме. Сарасхара божественото тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Поръча на дим и на
ладан примахваме, порча на зависимости примахваме, приворот на зависимости примахваме, енергетически вампиризъм примахваме, енергетически подключки, подселенци примахваме, порча на алкохол примахваме, негатив от практическа магия примахваме, родова защита възстановяваме. Обратки след чистките примахваме, възстановяваме, укрепваме защитите на висшите сили, възстановяваме, активираме Меркаба. Примахваме перекритие на сексуалната енергия, кражба на женско щастие, кражба на мъжко щастие, перекритие на потока на женска енергия, примахваме перекритие на потока на мъжка енергия, примахваме внедрение на негативни програми на отношенията, блокировки, замки на отношенията, активираме потока на женската енергия, активираме и потока на мъжката енергия, отваряме новите възможности на пътища, негатив от магически, негатив изчистваме и възстановяваме. Примахваме отворот от семейен живот, енергия от негативни въздействия изчистваме и възстановяваме, защита поставяме. Негатив от други светове примахваме и примахваме внедрение на негативни кармични програми, змии, ларви, на манипура примахваме, негатив от трети лица примахваме, предателства, измама, завист, злоба, агресия, интриги, клевета примахваме, енергията от магически негатив и енергиен негатив възстановяваме, изчистваме, защита поставяме. Примахваме всевъзможни негативни програми на бедност, проклятие, печатие на бедност и нищета, възстановяваме финансовия канал, примахваме порча на бедност, крадници на финанси примахваме, крадници на блага, изчистваме негативно въздействие, дългова яма, отваряме пътищата за успех, просперитет, намиране на работа, високи постоянни доходи. Примахваме всякакви блокировки на център на успеха и всякакви блокировки на енергиите на любовта и примахваме всевъзможни порчи, печати на зависимости, печати на зависимости, самота и отворот от женската сила и енергия отворот от мъжката сила и енергия крадници на любовта и на отношенията. Активираме щастливата любов, благополучие и просперитет, както и семейното щастие. Благодаря, благодаря, благодаря! И сега вдигаме изцяло енергията, отварят се портали на чиста космическа енергия, както и канала Валкирия. През вас потичат енергии на любов и ви изцеляват от всевъзможни негативни състояния и травми, емоционални потресения, придобити през вашите минали въплъщения, травми след пожар, наводнение, земетресение, автоавария, преживяно ограбване, изнасилване, нападение, рани от огнестрелно и хладно оръжие, измъчване, насилствена смърт, тъга след загуба на приятели, близки и деца. Емоционалните травми изменят функциите на мозъка, на тях той отговаря с рязка активация на определени системи. Лимбичната система, циноралната гънка, базалните ганглии и десния темпорален лоб стават хиперактивни. Всички системи на мозъка преминават в режим бойна готовност за всевъзможни последващи травми. След преживяна емоционална травма настъпва лош неспокоен сън, тревожност, резки промени в настроението, разстройство на храносмилането, симптоми на двигателно претоварване, такива като болки в глава, напрежение в мускулите и други. В кръвта се повишават нивата на хормоните на стреса, което също оказва негативно въздействие върху функциите на мозъка. Хроничният или продължителен стрес освобождава хормони, унищожаващи нервните клетки на хипокампа, един от главните центрове на паметта, в темпоралните дялове. Травмата обърква сетивата и способността за справяне, защото включват реакции на страх, безпомощност или ужас. Информацията, отнасяща се до травмата, остава блокирана в нервната система и енергийната система в първоначалния си вид. Картините, миризмите, звуците, мислите, емоциите, телесните усещания и изводите, които сте направили за себе си, са готови да се активират всеки път, когато нещо ги докосне и им напомни за преживяваното.
Мислите от рода на нищо не мога да направя или ще ме изоставят се складират в една невронна мрежа, която има свой собствен живот, затвърдена в емоционалния мозък, без връзка с рационалните познания. Тази мрежа се превръща в пакет неотработена и дисфункционална информация, която и най-малкият спомен за начална травма може да реактивира безсъница, кошмари, натръпчиви спомени от момента на травмата, емоционално опустошение и чести интензивни пристъпи на тревожност, както и панически атаки. Сега вихъра на любовта изтрива и унищожава всички негативни събития и последствия от тях, като се освобождавате от всевъзможни потресения от този или миналите си животи, както от родовите травми, които имате в родовата си матрица. Физическото или психологическото насилие в детството, побоища, наблюдаване на побоища от единия родител върху другия, тежки и чести наказания, психологическо насилие като обиди, заплахи, слушане на скандали у дома, лишаване от храна, от сън, от време за игра, изоставяне, пренебрегване. Изцелявате се. Сексуалното насилие може да бъде причинено в детството от родител или роднина или да се случи на по-късна възраст от непознат човек или човек, който е близък, но при каквито и обстоятелства да стане, оставя дълбоки емоционални травми за цял живот. Примахват се тези следи и напълно се освобождавате от тях. Благодаря. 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 Освобождавате се от отхвърляне, от травмата отхвърляне в детската градина, училището, семейството или приятелската среда, подигравки, бой, обиди, нарочване, изолиране, тормоз от учителска или ученическа страна, както и от приятелска. Травма от развод на родителите и най-вече от липсата на адекватно обяснение от родителска страна, защо това се случва. Какво е довело до там? Уверяване, че нищо няма да се промени в отношенията и на двамата родители по-отделно спрямо детето. Разговаряне с него като възрастен и зрял човек. Често се случва точно обратното. Родителите сами са силно травмирани от раздялата и избягват да говорят за това. Темата е табу и предизвиква силно емоционални, гневни или разстроени реакции. Травма от загуба при смърт и родител. Всичко се изцелява и се заминава. Изцеляват се травмите от раздяла с партньор, от раздяла с приятел, който човек е смятал за много близък и за вечен, от неспособност за намиране на партньор, споделеност и любов, от изневяра и предателство, от унижително отношение в приятелската, любовната и работната среда. Всички осъзнати и неосъзнати травми се разтварят и изчезват от вашето енергопространство. Освобождавате се от последствията от тези травми. Прекалено плахото, свито, интровертно поведение и характер тип ролята на вечната жертва в живота изчезва. Изчезва агресивен, избухлив, нараняващ характер, агресор. Изчезва. Генерализирана тревожност във всеки аспект в живота. Изчезва. Фобии. Например, фобия от много хора, фобия от обвързване и всевъзможни други фобии и страхове. Изчезват и се разтварят безвъзвратно и завинаги от вашето енергополе, съзнание, подсъзнание и безсъзнание. Изчезват нарушения на съня, кошмари, трудно заспиване, много лек сън, хронична умора и депресия и всевъзможни други дискомфорти. Изчезват и се разтварят безвъзвратно и завинаги. Изчиствате се от повтарянето на модела на насилника. Превръщане в същия този родител насилник. В онова дете, което обижда и се подиграва. В човек, който пръв избира да изневери и да си зарежи партньора, за да не му се случи на него. Изчезват всички психоматични симптоми, като задушаване, причерняване, главоболие, проблеми с кожата, розацея, обриви, изчервяване, атопичен дерматит, треперене, зекване, качване на килограми или прекомерно отслабване. Зависимости от всякакъв вид. Зависимости към наркотици, алкохол, към секс, към храна, към интернет, към хазарт, към социално одобрение, към постижение, към хора, заслужване на любов, страх от самота и изоставяне, обсебване от всевъзможни идеи, зависимости и созависими отношения и страдания от фикс идеи и мани. Освобождавате се. Освобождавате се от хранителни разстройства и психически заболявания. Анорексия.
Примахва се коренът от отношението на майката към детето от ранно детство, прекалена критичност, прекаленен перфекционизъм, завишени изисквания, вечно недоволна майка, прекалено вторачваща се в грешките и действията на детето си. Примахва се булимия, емоционален глад, пристрастеност към различни храни и напитки. Всички файлове се изтриват и настъпва пълно изцеление, освобождение на всички нива, тела и измерения. И вие ставате все по-леки, ефирни, хармонични и се разгръща вашата божествена същност. Благодаря, благодаря, благодаря. Като ви зарежда с енергия на светлина и топлина, колкото е необходимо за вашето цялостно изцеление и толкова потоци на любов, колкото ви е необходимо за възстановяването на вашата емоционална и енергийна цялостност и освобождението от всевъзможни чувства на самота и липса на любов. Вие ставате самите потоци от любов и се сливате в енергиите на единното божествено съзнание и никога повече няма да се чувствате самотни, изоставени, необичани, отритнати, захвърлени, ненужни, непотребни. Вие сте чиста божествена любов. Благодаря, благодаря, благодаря. Сега проистича уникален процес по изцеление и възстановяване на всички клетки, подмладяване и регенерация на тъканите, трансплантация на нови генетични кодове, изчистват се от организма токсините и шлаките, активира се процес самоизчистване, самоизцеление и самовъзстановяване на всички структури, органи, клетки и тъкани. Всичко негативно изчезва от вашите енергоструктури, се възстановява всичко, което ви е било взето, като сте се спускали да се въплащавате на земята в човешкото си тяло. Всичко се връща в своя божествен порядък извън зоната на времето. Активира се всичкото вселенско изобилие на всички светове, което се изсипва върху вас във земното ви въплъщение като рога на изобилието и вие имате в изобилие всички земни божествени блага и никога в нищо не се нуждаете. Благодаря, благодаря, благодаря. Вие и вашия род благоденствате винаги във всички времена, а славата на вашия род се носи и слави Твореца. До края на света всички стари договори, печати, задължения изгарят и се превръщат в златен прах, като ви освобождават от дългове, тежки травмиращи отношения и събития в земния ви живот. Небесното цвете се разгръща и става огромно като Вселената. И вие в неговия център отваряте божественото си око на душата и се изпълвате с божественото присъствие на Творец, Бог. Благодаря, благодаря, благодаря. Активира се цветето на живота и неговата енергия тече през вас. И вие се разгръщате, самите вие в това цвете се превръщате в любов, живот и светлина. Тук и сега през вас протичат енергиите на любов и светлина и вие ставате единна частичка. Разтварят се всички частици на старото съзнание и божественият еликсир на безусловната любов насища всяка ваша клетка и ги свързва с темперамента на единния Бог, Творец, първоизточник, като обединява и силата на всички други богове, родени от единния, и ги превръща в неописуема мощ вътре във вас. И вие вибрирате на тази могъща чистота, като я разпръсквате чрез себе си на хиляди километри на планетата Земя, както и в нашата страна България или в страната, в която се намирате, като способствате за вдигането на вибрациите на всичко живо на нея и създавате непробиваем щит срещу силите на злото и трансформирате всяка негативна енергия в любов и светлина, още щом се докосне до вашата вибрация. Благодаря, благодаря, благодаря. Вие ставате по-ефирни и по-леки и от вашите структури се примахват пластовете застарял негатив и вие се обновявате и променяте структурата и кода на вашата енергетика и генетика, като се анулират програми на страдания, мъки, нещастия, самота, бедност, нищета, болести, изтриват се всички негативни файлове на негатива, който вие сами сте създали чрез негативно мислене и постъпки. Над вас се появява водопад от златни потоци, изчистваща енергия, които ви обливат и измиват и примахват всички ваши тревоги и проблеми, всички негативни емоции и състояния, всичко се измива и изчезва. От вашия живот изчезват трудностите, нездравословните привързаности, страховете и зависимостите. Всичко се разтваря и трансформира под златните потоци. Вие ставате леки, чисти, ефирни, щастливи и хармонични.
Може да ви стане много студено или много топло от това пренастройване на енергиите от божествения пречистващ душ. Тази енергия ви изпълва и отстранява всички ваши мутирали клетки, болести и програми на болести от минали животи, семейни, родови, придобити през този ви живот или през миналите ви животи. Тази енергия се просмуква вътре в ядрата на самите клетки и започва регенерация, активация на божествените нишки в ДНК-то ви и активация на божественото ядро, събуждането на всички божествени центрове и примахването на всички блокажи, сложени от зложелатели или придобити от рода, обществото и матрицата, и се освобождават енергоинформационните файлове на кристалната матрица на кристалното божествено ядро. Благодаря, благодаря, благодаря! Започва пълно реконструиране и възстановяване на всички ваши клетки, органи и жлези. Изчиства се цялото ви от токсини, отрови, тежки метали, антибиотици, ваксини и вредни субстанции. Възстановява се плазмата на кръвта, кръвните клетки, жлезите и системите, костния мозък и енергоструктурите. Примахват всички наркотични и пристрастяващи вещества, наноботи, хидри, бактерии и всевъзможни чужди структури, частици, програми, ларви, рептили, всичко се разтваря и дематериализира, а всички части и клетки на тялото се регенерират. Процесът е безвъзвратен и необратим и трансформацията не може да бъде спряна нито по химичен, нито по енерген път. Вашето тяло възстановява своята божественост и се изтриват всички негативни файлове на болести, унищожение и самоунищожение. Изчезват постепенно вашите вредни навици, възстановява се връзката дух, душа и тяло и вашето тяло става храм на вашата душа, който вие обичате, почитате и боготворите, обгрижвате с уважение. От ден на ден вашето тяло става все по-здраво, красиво и съвършено, възстановява се божествената му матрица с изначалните божествени параметри и изчезват всички дефекти от него и болести. Изцелява се вашия мозък и неговите възможности, активира се и се пречиства епифизата и кодовете в нея. Навлиза божествената енергия и всички изкривени реалности и програми се унищожават. Екрана на живота се възстановява, всички огледала и матрицата на времето влизат в своят божествен порядък. Всички огледала отразяват във вашата реалност само това, което ви вдъхновява и радва и води до развитието и еволюцията на вашата душа и сърце и ви свързва с вибрациите на космоса, като отваря пред вас неограничени възможности за творчество и развитие на себе си и своите божествени таланти. Разтварят се унищожават всички наложени печати, звуци, програми на епифизната жлеза и тя започва да се изцелява под изцеляващите потоци на изумрудените енергии, които активират и пречистват и хармонизират изначално божествените мъжки и женски енергии, които влизат в пълен баланс и хармония. Възстановява се инь и ян и женското и мъжкото божествено начало се венчават в щастлив семейен хармоничен съюз и се примахват всички битки, недоразумения и деструктиви и програми и въздействия между мъжкото и женското начало и се примахва всичко, което пречи за щастливи семейни, любовни и сексуални взаимоотношения. Анулират се всички негативни програми на епифизата, които разрушават и блокират. Разтварят се и се унищожават всички негативни програми, родови, колективни, чуждеродни, извънпланетни енергии и въздействия. Изчистват се и се възстановяват всички тела, физическото тяло, ефирното тяло, астралното тяло и менталните тела от отрови и токсини, изтрива се от паметта на клетките всички стари програми и мутации по повърхността на тялото и вътре в него. Преобразуват се всички структури и се получава контакт на земното тяло към светлините божествени канали и то започва да се захранва оттам, като от него падат всички паразити и вируси и се изгражда непробиваем имунитет. Разкъсват се всички кармични възли и тежки отношения, негативни и стормозяващи връзки и се пречиства сърцето от печатите на страданието и разочарованието, изчиства се паметта на клетките от негативни програми и преживявания, както и от ложни конструкции. Възстановяват се трите центъра на мозъка, започва да се приема енергията от централния източник на свръхвъзможностите. Обединяват се всички части на мозъка, всички чакри, всички тела, всички аспекти в единно тяло и се хармонизират и структурират по божествената изначална схема на сътворението на душата. Активира се божественото активиране и отваряне на епифизната жлеза
ясновидството и способността за управление на енергия и реалности. Инсталира се мир и хармония във вътрешния свят, който се проектира във външния материален свят. Слива се дуалното време в линейно време и се свързва с океана на вечността и се примахва контрола на управление, който е инсталиран от системата. Примахват се въздействията на рептилоидите, тъмните и сивите и всички човеконенавистни сили и се прекъсва изцяло и се възстановява връзката с световната душа на божественото начало. Възстановява се паметта на душата, така че вие да си спомните своето име, своите задачи, своето предназначение и мисия и отново да започнете да живеете чрез божественото си ядро тук и сега. Пада завесата на амнезията, вашето минало се разкрива, всеки изминал ден и вие се събуждате от комата и амнезията. Изчезват всички илюзии, заблуди, програми и подчинения, зомбиране и внушения. Вие възстановявате своето божествено съвършенство. Вашето съзнание се телепортира от нишите нива с изкривена и тежка реалност в нужната за вашата душа нова реалност на радост, любов и щастие, благополучие и просперитет. Инсталират се нужните позитивни програми, които са в съзвучие с вашата мисия и израстване с вашите качества и таланти и способности, които се възстановяват с безопасна за вас и другите скорост. Инсталира се сияеща божествена чистота в сърцето и се свързва с божествения източник и започва изцелението на паметта на сърцето и се освобождава и изчиства от любовни привязки, окови, печал, болка, разочарование и страдания. Настройва се на чистотата на божествената безусловна любов. Освобождавате се от всевъзможни страхове, травми и зависимости към други хора и ситуации. Инсталира се платформата на всички системи и се свързва с потоците на знанието, просветлението и мъдростта и се примахват всички псевдоидеи и знания, внушения, убеждения, рамки и вярвания, като се възстановява изначалната матрица и потоци на знание и просветление, като се унищожават всички негативни псевдоканали на информация и знания. И се изчиствате и освобождавате на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всичкия си възможен, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив. Всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се освобождават и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли. Всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахвате всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всичкия негатив в земята. Активираме заземлението и слива на всичкия негатив в земята. Активираме освобождаването от националната карма. На мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. Активираме освобождаването от човешката карма, която е натрупало човечеството. От мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. Активирам покачването на вибрацията. Стабилизирам първа чакра. Втора чакра. Трета чакра. Четвърта чакра. Пета чакра. Пета чакра. Пета чакра. Пета чакра. Шеста чакра. Седма чакра. Осма чакра. Девета чакра. Десета чакра. 11 чакра.
12-та чакра. 12-та чакра. Активирам вдигането на вибрациите на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род, техния род. Активирам вдигането на вибрацията на пространството, в което се намираме. Ние и нашите близки и нашите родове. Вибрацията на нашите градове се вдигат, вибрациите на нашата държава се вдига. Вдига се вибрацията на България, вдига се вибрацията на цялата планета и започва да става невъзможно присъствието на тъмни на съществата от тъмните светове. Благодаря, благодаря, благодаря. Ускорява се прехода за преминаването на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род, техния род, моя народ, техния народ, както и цялото човечество към пето божествено измерение. Активира се златния век. Благодаря, благодаря, благодаря. Освобождаваме се от тъмно робство. Благодаря, благодаря, благодаря. Активират се всички божествени, ангелски, архангелски потоци на чиста космическа енергия, която обгръща планетата Земя в златна мъгла и насища всичко живо, като с безопасна за нас скорост всеки изминал ден се вдига вибрацията на всичко живо на планетата, на всички същества. Благодаря, благодаря, благодаря. Активираме защитата на човечеството и възраждаме божествения ген и божественото ядро в човечеството. Благодаря, благодаря, благодаря. Този ритуал ще бъде активен винаги, когато е намерен, във всички времена, по всяко време, и го гледайте колкото можете повече, за да може да помогнем за прехода. Благодаря на всички. Обичам ви. Чао, чао!